Когато говорим за поет в женски род с най-главното П от всички, това е само една – Марина Цветаева. Ще прочета кратичък отказ от книгата "Живот в огъня", подарена ми от много специален човек, за импакта, който болшевишката революция има върху живота на Цветаева, която е още много млада тогава, във вихъра на таланта си. Така, победата на болшевиките през ноември 1917 година изобщо не прилича на поетичен бунт, меко казано. Онова, което тя внася конкретно в живота на Цветаева и на милиони други хора в Русия, не е осъществяването на няколко пламенни лозунга – победа на народа, власт на съветите, а преди всичко нищета и разрушение. Частната собственост е поставена под въпрос. Имуществата са иззети. Приемствеността между поколенията е прекъсната. Изведнъж Цветаева осъмва подобно на мнозина други без средства за съществуване. Човекът престава да бъде господар на себе си, трябва да се обърне към държавата, бързо превърнала се в единствен работодател в страната. След като всичко й принадлежи, всички разчитат на нея. Индивидите вече не зависят един от друг, а от държавната власт. И ти не си съгласен с това, знам. Индивидите вече не зависят един от друг, а само от държавната власт. Посредник без лице, който обаче не може да бъде заобиколен. Поетите трябва да изслужат по същия начин, като работниците или селяните. Към това разпадане на социалните връзки, такива каквито са съществували преди, много скоро се прибавя нова опасност – гладът. Бушува гражданската война между червените и белите, реколтите са унищожени, запасите на селените са реквизирани и те не смеят повече да сеят. В един доклад на политическата полиция ЧК се казва: вече никой не работи, хората се страхуват. Жителите на големите градове откриват новото лице на революцията – глада. В своя бележник Цветаева отбелязва разни случки. Видели са куче, което носи табела "Долу Троцки и Ленин, иначе ще ме изядат". Патриарх Тихон се обръща към вярващите с писмо, в което казва: мършата стана деликатес за изгладнялото население, но и тя се намира трудно. Тази ужасяваща ситуация засяга пряко семейството на Цветаева. Тя вижда как двете й дъщери слабеят. Всичко, което може да им предложи като храна, е супата от обществената кухня, но тя едва стига за едното. И още. Цитат на Марина. Това е просто кипната вода с картофени обелки и няколко мазни петна с неясен произход. Тя научава за някакъв дом за сираци в околностите на Москва, където би могла да повери момиченцата, за да бъдат гледани и хранени по-добре. Отива там и ги оставя, но малко след това разбира, че и там е същият глад, плюс мръсотия, болести и насилие. За да удължат удоволствието, децата ядат зранцата леща едно по едно. Аля се разболява сериозно, Цветаева я прибира в къщи, за да се грижи за нея. Тя пише след видяното трескав разказ за този живот на мъчително гладуване. Преди да успяла да вземе от приюта втората си дъщеря, тя умира. Цветаева се чувства смазана. Още повече от това и защото Ирина винаги е била по-малко обичаното дете. Това събитие слага неизличим отпечатък върху нея. Тя вече никога няма да бъде своенравната млада жена, каквато е била преди революцията. Дано тези думи придобият някакъв смисъл, ако някой чуе моят не толкова добър прочит с дикция чрез брекети, но да прочетеш биографията на Марина Цветаева е да прочетеш исторически какво се случва през различните периоди в Русия и не само, защото тя пребивава и в Чехия, и в Франция. И тя е живият пример, върху който е отпечатана революцията по такъв начин, по който ние българите изобщо не можем да си представим. Ние българите от днес, от нашето поколение, живейки в една илюзия, че
всичко е било по-хубаво преди. Не е вярно и има изключително много доказателства за това нещо. Те най-много се крият в биографията на ето тези хора. Тя е изключителна. Прочетете нейният живот и ще разберете.